И здравейте хора, днес видео в моят канал. Днес ще играем в Lola Garden. Да, тази игра ми стана доста интересна преди 2 месеца. Да. И нека да започваме с видеото. Между другото, хора, можете да ударите по едно лайкче на това видео, така че не ми пречи, така че да започваме. Днес ще правим доста работи, като например ще ви покажа моята градина, която изглежда доста яко. Между другото, ми пишете долу в коментарите 0 от 10 каква ми е градината. Да, и така. От динозавърски апдейт, хора, получих едно растение, което се нарича Фолкстар. И това и си крафнах Гранд Вулкан. Да. Тук имам от по-миналия апдейт тези шишарки, които имам 5 пъти. Да. От новия апдейт имам Sugar Blaze, което е митично растение. И хора, успях да взема Boom Blossom. Да, и така. Между другото, хора, ако не знаете, имам TikTok профил. Можете и да ме последвате там и така. Днес какво ще правя? Значи, хора, като цяло ще ви разгледам, като цяло ще ви покажа моята градина и петовете и така. Значи, хора, тук имаме 4 елдър строуберита, които и аз не знам къде са. Имам 4 ембър лили, ето го тук и ето тук. Това ми се падна от миналия сезон и така. Друго, което да ви покажа е, че не съм бил на Moon апдейта и на Blood Moon евента. Ами просто от Summer евента ми даде ми даде един Moon Seed и ми даде Blood Banana, така че да. Между другото, хора, ще ви обясня какъв е новия апдейт. Значи, хора, новия апдейт е на ето това прасе. Да дадете храна. Сега ще ви покажа. Храната не се продава. Ето тук, където има едно бутче, натискате го и можете да видите всички храни. Аз в момента нямам. И отворих едно гурме ек, което ми се падна. Ето това. Палачинкова. Забравих му името на животно, което се казва български. Този рак ще краде от мене, хора. Не дейте да го гледате. И тук трябва да си вземем едно нещо, което какво е. Това е пица. Това е пица. Добре, нека да го сложим. Take this food. Окей. Какво ще ми дадеш? Advanced Split. Пак е добре, да, не е много добре. Къде да те сложим? Мисля да го сложа на Blossom. Днес, хора, ще ви покажа една рецепта, как можете да си крафнете пай. Да. За тази цел ви трябва един Boom Blossom и една тиква. Да. И когато ги сложите, получавате тиквен пай. Да. Между другото, хора, имах да взема един си тук, който е, как се казва, Вейн Петър, който ще го посадим някъде ето тук. Да. Между другото, хора, не дейте да гледате, че съм нямал такова хубавите кицуне. Да. Значи, хора, като цяло, да. Между другото, хора, само да ви кажа едно нещо. И че то е
е, че тези 4 бърнинг бъдове са, че ето тези... Това би трябвало да е един бърнинг бъд, да, но са две като... Да, те са две едновременно, пък то беше само... Пък аз, нали, купих само едно и така. Добре, хора, сега ще събираме всичко и ще направим. Окей, вратно тук. Ето този бърнинг бъд. Добре, нека да оберем тук шуграфарите. Сега, бум. Друго нещо, което да мога, ето този бинсток. Рака ми открадна 523 пари от някакъв ранък. Между другото, хора, само да ви кажа едно нещо, че тази седмица евентуално ще има 3 лайвстрима. Единият ще бъде някъде към сряда, другия ще бъде към петък, другия евентуално в събота от 18 часа и така. Първия лайвстрим ще снимаме на Glow Garden, после на една игра, която доста я харесвам, която се нарича Day Trials. Сигурно от вас я знаете, другата е една, която от вас сигурно не са играли, така че ще им обясня, когато дойде време. И хора, между другото, качвам всеки ден видео от 7:10, така че очаквайте всеки ден видео от 7:10. И хора, само да ви кажа, че понякога не мога, защото ходя на тренировки и така. Добре, нека да опираме, защото трябва да направим нещо. Хора, до за сега се развивам добре. Хора, искам, между другото, хора, вижте ми парите долу в лявоса. Имам 5 билиона 256 милиона 132 хиляди и 176 пари. Да. Като цяло, хора, почти всичко от градината продавам. Да. Между другото, хора, който иска трейд който има Redfox, ако иска трейд, може да раздавам доста петове, който иска, може ето този динозавър или ето този, който не си го е позволил това, за един Redfox и така. Окей, тук някакъв пич ме предлага трейд. Окей, какво ще ми дадеш? Добре, какво ще ми даде пича? Аз имам... Знаеш ли какво? Не е това. Не. Знаеш ли какво? Бахната. Защото не искам. Между другото, хора... Да, може и също да се абонирате за канала ми. Да. Между другото, хора, ето ми го Boom Blossom, който ви казах малко по-раничко. И това Sugar Glaze, че аз не знам какво представлява. То вече ми е пълен инвентара. Окей, ще продаваме. I want to sell to my inventory. 18 милиона. Добре, сега хем не се е добре. Някой има капа. Браво. Между другото, да, както виждате, градината ми за сега е яка. Знаете ли какво?